ставаме неща. Братле. Еми мръдни се оттам да дигна пейката. Дай си ръката. Дигни път. Там. Абе, ти си много тъп. Аз ти казвам, че ще паднеш ти. Ти си. Еми такъв идиот как се пропуска. Аре стичи за този пиян бе пак. Аре, да ми се става да било. Ай сега си опри пейката. Аз защо го Ти я обърна. Кой те е карал да се пребиваш? Аз се пребих като кучева. Кой те е карал? Аз ти казах да не правиш, как ще се обърнеш, но ти продължаваш, брат. Това пейката е била тежка. Не, няма да е там. Що се прави, бе? И аз подели приближи себе. Що се прави? Ей, тук може да имаме човек телепорт.